Аз съм Лидия и съм основател на Креатива, където си говорим за прежди, разбира се, единично пресукана и е смесица от 70%. Плитам бежево и сплитам. Здравейте! Добре дошли в Плета с Креатива, новия подкаст на Креатива. Аз съм Лидия и за тези от вас, с които се срещаме за първи път, Креатива е място за прекрасни прежди, за идеи, вдъхновения и хора, които обичат да плетат. Също и такива, които те първо искат да започнат да плетат. С времето и с многото изплетени редове в сърцето на Креатива се настани една общност от прекрасни хора, които искат да създават със сърцето си, които разбират плетенето като начин да срещнем нови хора и да споделяме всички тези творчески моменти заедно с хора, които разбират нашия език на плетящите. В този подкаст ще си имаме любими рубрики, ще си говорим за прежди, разбира се, и материали. Ще си говорим за какво е на иглите ни и на вашите игли. Ще оставим място за бавни разговори с прекрасни хора и ще си оставим също пространство за мислите ни и нещата, които се случват между редовете. Но днес ми се иска да започнем с коя съм аз, защо сме тук на тази полянка, откъде точно се включваме, как се случи Креатива и да ви покажа какво се случва в момента на моите игли. Ако имате желание за по-тихи, бавни и пухкави разговори, много се радвам, че сме заедно. Аз съм Лидия и съм основател на Креатива. Креатива започна преди 8 години. Като говорейки за началото на Креатива, няма да ви срещна с една жена, която е намерила ниша и я развива чрез бизнес план, уредено финансиране и ясна стратегия. А по-скоро ще ви пренеса в късното лято на 2016 година, когато една девойка току-що се е омъжила за любовта на живота си Тим. Току-що преживяла най-готиното парти в живота си, нейната сватба. И в тази така идилична картина има един друг елемент. И то е една преумора, един бърнаут, една нужда от промяна в професионалната среда, на която тази девойка ни е обърнала внимание доста дълго време. И е стигнала до един момент, в който влиза в офиса и тръгват сълзи. С Тим тогава решихме, че след сватбата, за която много работихме, ще си взема почивка поне половин година, за да мога да си дам възможност да разбера каква е тази нужда, която имам и да се спря на спокойствие, без очаквания, да правя каквото и да е. Просто да имам възможност да остана със себе си и да разбера какво се случва. Нищо повече, но и нищо по-малко. Така, в началото на есента на 2016 напуснах работа и щастливо безработна останах със себе си, без абсолютно никакви планове. Трябва да ви кажа, че спомняйки си за този момент с много любов, винаги си така извиквам в съзнанието моментите, в които сядах пред един бял лист хартия, хващах една химикалка и исках да си начертая някакви неща, исках да си кажа от тук на къде. Много трудно ми беше, защото до този момент в живота си съм била дете и човек, който е решавал какво иска да учи, трудил се за да стигне до там, постигал го е, след това съм стажувала, трупала съм опит и чак след тогава съм добивала някакво усещане за стойността си. Всичко винаги съм работила с много страст и желание и ми беше наистина много трудно да нямам никаква идея. Просто вътрешно в себе си да усещам, че нещо не е наред и да нямам никаква идея. Към тази
ситуация бих искала да добавя, че аз възприемах себе си като човек без никакви таланти. И това беше наистина така много съмнение изпитвах и въобще нямах никаква идея дали ще се справя с каквото и да е различно от това, което съм учила. Но знаех, че сега е времето за моята почивка. Да ви кажа честно, ако има някаква опция с закон да се въведат тези сабатикали, тези почивки, т.е. да работим известно време и след това да можем месец-два да си взимаме почивка или повече, би било чудесно. Пък и може би законите си ги пишеме сами в живота и можем сами да го направим това нещо за себе си. За мен това беше един изключително ползотворен период. Защо? Защото имах спокойствие. И в този момент започнах да правя неща, които обичам да правя или които съм мечтала да правя. Едно такова беше да се науча да рисувам с акварели. Всъщност, аз го формулирах сега така. Тогава беше, исках да мога да рисувам с акварели и как се случи това нещо. И започнах да гледам туториали в YouTube. И всеки ден, по-малко, връщане към тази идея, ме доведоха към резултати. И започнаха да ми се получават нещата. Така опитах и други различни неща. В един момент сетих, че мога да плета. И от тук започва интересната част. Аз плета от дете, не мога да ви кажа кога съм се научила. Моите и двете ми баби плетяха невероятно много. И всичко това се е случвало покрай мен. Едната баба плетеше с конеца около врата, а другата ми баба плетеше по континентален начин с конеца в лявата ръка. И аз постоянно съм ги наблюдавала какво правят. И просто мисля, че чрез някаква памет, в момента в който седнах да плета, нещата потекоха през ръцете ми. И от тогава наистина се гмурнах в този изключително богат свят. Започнах от техника на техника, срещнах се с макраме. И тогава изпитах затруднение да намеря материали, такива каквито си ги представях в България. И колко месеца да превъртим по-нататък, не мога да ви кажа, но забременях с детето ни Елин. Елинче се роди и беше 3-4 месеца някъде. Попаднах на една реклама за курс от Софтуни за дигитални визуални изкуства. Всеобхватен. Графичен, дизайн, UX и други такива дисциплини. И реших да се пробвам. Беше ми много трудно да го продължа, затова не го направих. Минах само базовата фаза, въвеждащата фаза. Но това, което се случи тогава, беше, че се замислих дали пък много ми хареса и се замислих дали пък не бих могла да се опитам да вдигна един сайт. Дали пък тази потребност, която имам, това търсене, което аз имам към материали от естествени материи, не е само мое. Защо да не се пробвам? И тогава, честно да ви кажа, като един човек, който затваря очите и просто тръгва на някъде, започнах. Обадих се първо на счетоводителката ни, която до ден днешен е същия прекрасен човек, да я попитам каква форма трябва да вземе тази моя идея. И започна голямото проучване, голямата подготовка и голямото учене. И така стартирахме креатива в детската стая на Елин с един изключително скромен бюджет. Толкова скромен, че се чудих какво да го правя. И когато за първи път реших кой ще бъде първия бранд, с който искам да работим, това беше Бобини, които вие познавате, предполагам. Написах на собственика, написах един имейл и му казах, че си давам сметка, че бюджета ми не е голям. Но с това разполагам в момента. И тогава никога няма да забравя. Неговата роля беше много съществена в началото на креатива. Той ми отговори и направи много, за да ми помогне да направя първата селекция и как да използвам всъщност този избор за по-нататъчното развитие на креатива. Оттам нататък първата поръчка, голямото вълнение, снимането с подръчни средства, наистина денонощната работа. В момента, в който започнах да работя, излезнах от майчинство, работих на пълен работен ден на друго място, нощем правих креатива. След това преждите заеха хола ни, коридора и в един момент реших, че може би имаме нужда от наше си пространство. Също така необходимостта ни от срещи с вас много назря.
имах много силна нужда да се виждаме и да си говорим, защото се усещахме, че имаме сходен поглед върху нещата и много исках да се виждаме вече. Първия си малък магазин отворихме в 29 квадрата местенце на един ъгъл. Тогава всички ми казаха, че на кюше е на късмет. 3 дни преди да ни затвори COVID. COVID не само не ни спря, но и много ни помогна да се развием. Започнахме да правим работилници, разбира се, с всички ограничения. Беше много предизвикателно всичко, но така започна да се развива креатива. В момента креатива е в един много голям, красив магазин в София, на едно тихо местенце. И там масата е много по-голяма. Там се събираме и всяка събота правим седянки, в които просто си взимате проекта, а дори не е нужно и да можете да плетете. Искате да седнете на една маса с плетящи хора. Историята за началото на креатива е нещо, което аз пазя в сърцето си много. И никога няма да забравя усещането си, което малко по малко, усещането си за увереност, което придобивах малко по малко след всеки един завършен проект, след всяко нарисувано цвете, след всеки завършен чорап, шал, пуловер или каквото и да е. И мисля, че това, което се случваше в мен, беше следващата крачка да бъда с една идея по-малко съмнения, стигайки до момента, в който с лекота, не без притеснение от неизвестното, но с по-голяма лекота си казах, ти може би ще се справиш и е важно да опиташ, защото имах зад себе си доказателства, че човек, когато опита и когато влага усилията си всеки ден в едно нещо, то се получава. Въпреки собствените му усещания за това какво може и какво не може, въпреки, според мен, пресиленото схващане за важността на таланта, оттам идва и нашето мото "Вие сте творец", защото смятам и дълбоко съм преживяла, че всеки един от нас наистина носи зрънце талант. Просто трябва да го полеем и да се грижим за него. И така, ако може би с всичко това искам да ви кажа, ако вие имате идея, напълно нормално е в началото да се страхуваме, да се притесняваме, да не знаем какво ще се случи. Но имайте предвид, че излизали от сърцето ви, съм сигурна, че ако добавите към тази формула готовността си да работите, да се развивате, да сложите една отдаденост в тази рецепта, ще има хора, които ще се препознаят във вашата идея и всички ние имаме нужда от вас и от такива сърцати инициативи, идеи и бизнеси. Така че действайте смело. Записвам този подкаст в планинския офис на креатива. На една от любимите ми полянки, на която много обичам да идвам. Аз, Тим и Елин решихме, и Боуи, разбира се, решихме да се преместим в едно малко планинско селце в близост до Трявна, след много години живот в София. Пазя любовта си и към жужжащата динамика на големия град, но и в мен се заражда една много силна връзка с спокойния живот и се чувствам изключително себе си, изключително на прав път, бидейки тук. Сега да си говорим за плетки. Плетенето присъства в живота ми, още от преди да се роди креатива, всеки ден, на ежедневна база, сега всеки ден, но наистина плета във всяка една възможност. И първото нещо, което това ми дава е... Сещам се за моментите в София, дори и тук, когато денят ми започне, имам страшно много задачки. Много обичам да замествам началото на деня си от екран с малко работа с ръцете ми. И понякога, когато се чувствам абсолютно
буквално завъртяна от многото неща, които ми предстоят в деня и нямам идея как точно да приоритизирам. Плетенето наистина ми помага много да приоритизирам нещата, да си успокоя мислите и някак си мисълта ми започва да тече супер спокойно. Казвайки това, никога не съм го правила целенасочено, с такава цел. Просто усетих, че се случва и започнах вече наистина да предпочитам да започвам деня си с иглите, отколкото с очите в екрана. Плетенето наистина много ми помага в това отношение и ми е безценен инструмент в успокояването на пулса. Другото нещо, което обожавам, е самия процес. Просто мисълта как искам да се чувствам, когато нося един проект. Избора на цветовете, избора на техники и неща, с които искам да се предизвикам, или пък някакъв по-спокоен проект. Това, че разбирам и научавам много за себе си, докато плета. Защо си завършвам проектите, защо не си завършвам проектите, защо някои неща ме вълнуват, кои неща ме вълнуват, в момента ли е, постоянно ли е. Просто за мен това е наистина една миниатюра, в която обожавам да се вглеждам и да научавам неща за живота чрез плетенето. Другото невероятно богатство за мен е по начина, по който аз плета, старайки си във всяка възможност да се срещам с хора и да плета с хора, е именно това. Че благодарение на плетенето аз се срещам с хора, които може би в един друг контекст не бих срещнала, говорейки един абсолютно трансграничен език, не подлежи на националност, на нищо. Ние успяваме да си говорим и веднага да преодоляваме всякакви бариери помежду си, започвайки да говорим за цветове, за проекти, за дизайнери, за подход, за техники, за бабите ни, за абсолютно всичко и не е нужно нищо повече от това. Това за мен е невероятно богатство, благодарение на плетенето и креатива. Аз имам хора до себе си, които много обичам и които са изключително ценни за мен. И мисля, че това е напълно достатъчно. Плетенето ми дава и перспективи за развитие. Също така имам планове какво бих искала да правя в бъдеще и се надявам да се случат нещата. И знам, че с работа ще се случат. Проектът, който плета в момента, ето тази красота, е един модел на следвам описанието от книга на Мариан Исегер. Последната от трилогията, бъркам тук да извадя, последната от нейната трилогия A Knitting Life. Третата част, която ви показвам в момента, е Tokyo Twisted. Мариан Исегер е основателя на едноименния бранд, който ние предлагаме в креатива вече много години и който е моя любов. Това са прежди и бранд, които работят за запазването на традицията на плетенето, за работата с естествените материи в едни невероятни, интелигентни, изключително вълнуващо направени палитри, в които може да намерите от ярки цветове до спокойни скандинавски пастелни тонове и едни материи, които много типично е за Исегер. Това са едни материи, които остаряват изключително добре с носенето. Тоест те се разтварят и разцъфват все повече и повече. Колкото повече ги носим и ги ползваме, толкова по-красиви стават. Или поне аз така ги усещам, разбира се. Такава е и преждата, с която плета своя проект, но нека първо да ви разкажа за него. Кимоно е ето този модел. Да може да се види, аз ще го сложа и на екрана. Кимоно е ето този модел и представлява жилетка, жакардова жилетка, която плета с Исегер Tweed в цвят Raw White или сурово бяло или натурално бяло. И другият цвят, който си избрах, е Oak. Това е прежда, която е
единично пресукана и е смесица от 70% вълна и 30% мохер. Само че мохерът тук не е този пухкав мохер, който ние сме свикнали да виждаме, усукан около коприната, а той е пресукана заедно с вълната. И това наистина дава тази възможност след изпирането преждата да разцъфне още повече и тя става все по-пухкава и по-пухкава. Ако сте решили да плетете с тази прежда, наистина ви съветвам да изчакате първото усещане от грубостта в началото да премине и определено да си изперете мострата и да видите какво се случва след това. Така и направих и аз. И наистина... Хоп, тук екрана ми се чуди какво да фокусира. Това е моята първа мостричка. И тъй като такъв тип модел с такава техника плета за първи път, т.е. аз никога не съм плела цяла дреха с Fair Isle или с пъстро плетене. Тази дума я научих съвсем скоро от една прекрасна дама, с която ще ви срещнем, Алекс от Плетопис. Надявам се скоро да имаме възможност много да си поговорим за нейния проект Плетопис, който е посветен на архивиране на българските плетачески архиви, които имаме и активи, посветени на това да въведем един речник, който да ползваме, защото всички ние, които плетем, знаем как говорим на всякакви възможни езици, но не и на български, защото ни липсват думички. Невероятно. Този ден с нея си говорих за жакардовото плетене и дали може да ми помогне с български думи за едни неща, за които ще ви говоря след мъничко. И тя ми каза, че жакардовото плетене, освен така се нарича и пъстро плетене. И толкова ми харесва, че абсолютно веднага си усвоих тази думичка. Малка вметка, продължавам. Та избрах си много лесен мотив с само 2 цвята, който е наистина, както виждате, една колонка, 4 бримки, един цвят, 4 бримки и това се повтаря. Направих това, за да мога в първия си проект да се фокусирам върху начина, по който държа иглите и да усъвършенствам тази част, защото знам, че напрежението, докато плетем жакардови плетки, е малко по-различно от плетенето без да сменяме цветове. Този проект се започва от долу. Заплита се от ръба на жилетката. Чакайте, така. Жилетката се плете, като се започва от долния кант. Плете се в редове, в определена височина. И след това плетивото се събира и започва да се плете в кръг. Тази линия, която виждате тук, се нарича стик. Точно това питах Алекс, дали имаме българска дума за стик. Нямаме, защото техниката се въвежда към 80-те години и не е така преведена през традициите и много често остава да се използва по начина, по който се използва на английски стик, но представлява една разделителна лента от няколко бримки, в които редуваме цветовете, които използваме. И тя ни позволява да плетем в кръг, докато плетем жакардова плетка. В кръг по принцип, особено за тези, които плетат не на врат, е по-лесно, тъй като лицевите бримки са по-лесни и така плетем само от лицето на изделието и плетенето в кръг ни позволява именно това нещо. Тази разделителна лента в последствие ще се подсигури в двата края и ще се разреже, като ръбовете след това се обработват. И в моя случай това ще бъде центъра на жилетката, откъдето ще набера бримки и ще започна да плета бието. Същото нещо ще направя и за ръкавите, защото до тук плетем в тръба, нали си представяте, и в момента, в който стигнем до ръкавите, имаме нужда от отвор. По същия начин завършвам тук подмишницата, аз мога да ви го покажа. Това е едната подмишница. Завършила съм тук и отгоре на следващия ред набирам бримки
за още една такава разделителна линия или стик на единия ръкав и на другия ръкав. Когато стигна до края на жилетката, ще съединя рамената и ще срежа предницата и ръкавите. След това ще набера бримки, за да изплета ръкавите. В видеото, което следва, искам отблизо да ви покажа какви открития имам аз, свързани с плетенето до момента, какво за мен е по-лесно и няколко основни неща, които мисля, че ще бъдат полезни на тези от вас, които сега започват да плетат жакардови плетки. В жакардовото пъстро плетене използваме повече от един цвят на един и същи ред, като същевременно с това водим всички цветове заедно със себе си по време на плетенето. Съществува и друга техника за използване на повече цветове. Тя се нарича интарзия, но при нея го няма това плаване на всички цветове заедно с нас. Ако вие сте начинаещ, както и аз съм в тази техника, първото нещо, което се зачудих, беше как, сменяйки цветовете от един към друг, ще избегна заплитането на конеца постоянно и как да избегна една бъркотия от постоянно заплетени конци. Оказа се, че има едно правило, което много помага за това нещо, и то е да изберете последователност, в която ще прехвърляте конците един върху друг и определена логика. Тоест, в моя случай имам два конеца и трябва да си избера кой конец винаги ще слагам отдолу и съответно другия конец остава да бъде този, който винаги ще слагам отгоре. Нека да ви покажа в практиката как изглежда това, за да може да си го представите по-добре. Мотива ми е много семпъл. Виждате, че тук имам 4 бримки с бял конец. Изплела съм ги и сега стигам до момента, в който трябва да си изплета бежовия конец. Ето го белия ми конец. Ето го бежовия конец. Сега трябва да го хвана и да плета с него. Аз си избрах бежовия конец винаги да взимам отдолу. А белия конец, когато стигна до него, винаги да слагам отгоре над бежовия. Освен че това помага за реда във вашето плетиво и да не се заплитате, се оказва, че това има отношение и към така наречената теория на доминантност на цветовете. Доминантността на цветовете определя кой цвят ще изпъква и кой ще бъде вашия фонов цвят. Конеца, който минава отдолу, е вашия доминантен цвят, а конеца, който минава отгоре, е фоновия цвят. Не знам дали защото се вглеждам доста в плетивото си, но имам чувството, че се вижда ясно. Това е имало отношение към начина, по който бримката застава, и когато поставяте цвета отгоре, т.е. фоновия цвят, някак си бримката потъва и позволява на другия цвят да изпъкне повече. Може би в практиката ще го видя още по-ясно, но мисля, че успявам да го забележа дори и тук. Вижте как бялата линия и конеца някак си ми потъва в бежевото. Сигурна съм, че ще се види още по-добре, когато изпъна и блокирам плетивото си. Следващия момент, с който доста експериментирах, беше как точно да държа конците. Дали да плета с два конеца едновременно в едната ръка. Ето така, може би сте виждали, дали да ползвам специален пръстен, дали да плета с един конец в едната, друг конец в другата, дали единия конец да си сложа на врата, другия в ръката. Доста се заиграх. В YouTube има страшно много туториали и може да видите различни способи и да решите кой е най-лесният за вас. Аз се спрях на два обаче. Единия е да плета с двата конеца в едната ръка, но не едновременно. Тоест,
Плета с единия, пускам го, плета с другия, пускам го, спазвайки отново правилото за доминантен и за фонов цвят. Как изглежда това? Сега имам да плета с белия конец. Взимам си го. Изплитам. Стигам до момента, в който трябва да сменя. Пускам конеца. И взимам отдолу бежевия цвят. Доминантен цвят минава отдолу. С тази ръка не държа абсолютно нищо. Всичко се случва в лявата ръка. Пускам. Взимам другия конец. Пускам. Взимам бежевото отдолу. И продължавам. Това е метод, който е напълно подходящ за моя мотив, в който имам 4 бримки, 4 бримки, 1. Ако вашия мотив обаче включва доста честа смяна на цветове, както примерно тук виждате имам една бримка в един цвят, друга в друг и така, това може да е, може би не много приятно, защото е доста бавничко и имате много насечени движения. Пускате, взимате, пускате, взимате. И за тези моменти аз пробвах метод, в който плета с едната ръка, държейки единия конец, и с другата ръка, с дясната ръка, държа другия конец. Ето по този начин. В този случай фоновият цвят трябва да ви е в дясната ръка, за да може да минава отгоре. Виждате ли как, държейки конеца в дясната ръка, той ще мине отгоре, а доминантният цвят да бъде в лявата ръка, за да може да минава отдолу от другия конец. Сега е момент, в който плета с... обърках се. Сега трябва да плета с бяло. Вижте как конеца минава отгоре. Сменям с бежево. Конеца ми минава отдолу. Предизвикателството за мен в тази техника специално е, че плетейки с две различни ръце, стягам по различен начин с лявата и с дясната ръка. Когато конеца ми е в дясната, стягам повече, а с лявата плета една идея по-отпуснато и трябва доста да внимавам, за да изравня стегността и опъна на конеца. А когато конеца ми е в само една ръка, ми се получава някакси по-лесничко. Но може би ще се науча във времето. Последният момент, който е много важен при плетенето с повече цветове, са ето тези линийки или провлачени кончета, или протяжки, или на английски floats. Float е плавам, т.е. това е един плаващ конец, който вие придвижвате, когато не плетете с него. И как точно да се уверим, че те са достатъчно дълги, че да не стискват, за да не притискват плетивото ни, за да може то да вземе хубава изпъната форма, когато дойде този момент. Първото нещо според мен е, че изисква малко повече практика, за да стигнете. Второ, да имате нагласа, че ще бъде малко по-бавничко.
И трето, да си проверявате често плетивото отзад, за да сте сигурни, че сте оставили достатъчно дълго конче. Флоутовете или плаващите кончета отзад се получават последния начин. Сега тук съм изплела 4 бримки с бежовия конец и идва момента, в който трябва да взема белия конец. Но тук имаме 4 бримки, в които белия конец не е използван. Тоест аз трябва да го взема и да доплавам с него до бримката, в която ще го ползвам. Затова трябва хубаво да си разпънете бримките и да му дадете достатъчно разстояние. Ето така. Това е доста важно и честно да ви кажа, аз много често се спирам и проверявам какво се случва отзад, за да не ги набръчкам и да ми се свие навътре плетивото. Тук продължавам с бежовия цвят. Сега идва отново момента за белия цвят. Разтягам си хубаво бримките, обръщам, взимам си конеца, който казахме бялото винаги ми е отгоре. Взимам си конеца, хубаво разтягам бримките и плета. Разликата между този тип плетене и плетенето само с един цвят, при мен лично е, че в плетенето само с един цвят, аз лично си прибутвам бримките много близо до върха и плета на върховете. Тук, за да си опъвам хубаво бримките и да постигам добро разстояние за протяжките отзад, плета доста далече от върховете и си разтягам бримките. Трябва да ви кажа, че това ми беше най-трудно за усвояване от всичко, защото имах чувството, че ги разпъвам, че ги по някакъв начин разгрузявам тези бримки, а всъщност се оказа доста важно, за да може после да имате едно спокойно и красиво изглеждащо плетиво. Последното нещо, което искам да ви кажа, да ви споделя като свое откритие, е, че когато плетете с повече цветове, съвсем естествено, колкото и добре да си правите флоутовете или протяжките, самото плетиво ще прибира навътре. Това, ако не е прекомерно направено, при едно изпарване или едно изпиране ще се изпъне. Ето тук е примера, който мога да ви покажа. Тук само с пара съм си минала бримките и те си слегнаха много хубаво. Аз обичам да си го правя това нещо така поетапно, за да мога да виждам какво ще се случва и да съм спокойна, че всичко ще е наред и ако трябва да коригирам нещо, да го правя на време. Надявам се, че това видео ви беше полезно. Ако имате въпроси или някакви предложения или пък други неща, които искате да споделите, не пропускайте да ни ги оставите в коментар. Ще се радвам много да се учим един от друг. И също биха ми били полезни в този проект. Сигурна съм. Много ви благодаря. С първите думи, с които се представих, ви говорих за началото на креатива. Този подкаст е също друг тип ново начинание за мен. Трябва да ви призная, че го планувах от много години, с много ясна визия за това какъв трябва да е декора, какво трябва да е озвучението, монтажа и доста други неща. Все ми липсваше някоя камера, все ми липсваше някой микрофон, някой софтуер, който сега трябва да науча, да взема курс, да направя нещо. И резултата от всичко това беше едно нищо. Всъщност нищо не се случваше, защото винаги имаше нещо, което ми липсваше да реализирам подкаста в начина, в който аз си го представях. Затова в момента съм много горда от себе си и щастлива, че си хванах кученцето, плетката, телефона. Нищо от техниката, която съм си закупувала до момента. Знаеща, че речта ми няма да е гладка. Знаеща, че нямам план за още 4 епизода, както казват всички книги и специалисти по въпроса, но всъщност правеща това, което искам да правя. Да си говорим с вас за плетене, да споделяме проектите си и искрено вярвам, че ще имаме много готини хора, гости на този подкаст. Искрено вярвам, че ще ми простите негладката реч.
И ви обещавам, че всеки следващ път ще бъде по-добър от предния. Ще се радвам изключително много на вашата обратна връзка. Тя всъщност е единствения начин ние да се развиваме и да ставаме по-добри. И ви благодаря изключително много, че бяхте с мен в този първи епизод на Плета с креатива подкаст. Ако искате да получите нотификация за следващия, бихте могли да се абонирате за канала ни и да си сложите една камбанка, за да можем да се видим отново. Пожелавам ви щастливи бримки и време изпълнено с неща, които обичате да правите. Много голяма прегръдка от мен и до нови срещи. Чао! А това е Боуи. Боуи от креатива. Болци! Реборт на жилетка. Браво, момиче!